Замислял ли си се дали да инвестираш в имот в България? Ето защо сега е моментът. Първо, в сравнение с повечето европейски държави, цените на имотите в България все още са по-ниски. Това създава отлична възможност за инвестиция с потенциал за поскъпване в следващите години. Освен това, доходността от наем е стабилна, особено в София, Пловдив и курортните зони. Второ, за българите, живеещи в чужбина, имотът в България е сигурност и връзка с дома. Това е възможност да имаш своето място. За почивка, за семейството и като дългосрочна инвестиция, която остава във времето. А също е и място, в което можеш да се прибереш и да довършиш старините си. И трето, вътрешната миграция към големите градове поддържа стабилно търсене на наеми. Ако имота се управлява професионално, то той може да носи добър пасивен доход, без да се изисква постоянно присъствие в страната. Инвестирай умно, инвестирай у дома. Trust Home България.